Задържаната недекларирана валута е рекордна за граничен пункт Капитан Андреево. Откритите банкноти в евро се равняват на малко над 3 милиона и 700 хиляди лева. Те са намерени в пътнически автобуси, които се движили по редовната линия от Румъния през България за Турция. Първите два случая са регистрирани през половин час на 26 май, а третият е на 27 май. И трите автобуса са вметна с турска регистрация, управлявани от турски водачи. В последния автобус е открита валута в размер на 1 610 870 евро. Автобус е селектиран за извършване на митническа проверка. След извършване рентгенов контрол са отбелязани отметки с съмнение за укрити стоки. При последвалата проверка от митническите служители на 4 различни места в автобуса са намерени укрити общо тази валута. Към момента не са открити някакви връзки между пътниците в автобусите, въпреки краткото време, в което са намерени контрабандните банкноти. Рейсовете не са на една и съща фирма. Парите са били опаковани в пакети и укрити на различни места в кухини и тайници. И по трите бързи производства има повдигнати обвинения срещу извършителите за престъпление по член 251. И трите лица към момента са с задържани за 72 часа от наблюдаващите прокурори и предстоят в рамките на тези три дни да бъдат приключени бързите производства и съответно предадени на съд. От началото на годината до месец май има образувани 10 производства за контрабанда на валута за над 7 милиона лева, съобщиха от прокуратурата. За същия период на миналата година са образувани едва 2 производства за 1 милион. Най-често се откриват евро, долари и британски лири. От началото на май случаите, в които служители от Капитан Андреево са намерили контрабандна валута, са общо 8, като равностойността в левове е над 8 милиона 172 хиляди лева. Общо от начало на годината, от 1 януари до сега, случаите на открита контрабандна валута са 14, като общата равностойност на откритата валута е над 9 милиона лева. Сумите над 10 000 евро трябва задължително да се декларират пред властите, а в декларацията се попълва и произхода на средствата. Наказанието, което се предвижда за контрабанда на валута, е лишаване от свобода до 5 години и глоба. След края на производството парите ще бъдат върнати на лицето, а след това то ще трябва да ги декларира на митническия пункт. Това ще му струва между 20 и 25% от сумата.